О, това са класическите инферноси от преди 50 000 години. Вау. Мале. Те са се баси огромния прозорец. Сега могат да ни фрастат откъде си искат. Леле мале. Окей. Все пак се постараем. Ле, какво направи брат? Защо бе? Сако ме убият. Ох, добре, че не ме видяха. Леле мале. Мега Хекс е добър по принципи. Може да ни изфраска. Така, аз съм горе. Кво? Айде той да го взема с мен. Айде брат. Политай. Поне един убих. Е, пустиняка взе кола. Ева тука са. Ева са да ти кажем аз на тебе. А така, гази. Гази го. Айде еди шибача. Шибай го брат. Не, качи се в колата, фак. Изпуснахме го. Ами добре, нека бяга. То се тая. Горе се качваме лесно, така че няма да бъде трудно да вземе стая преди да го гръмнеме. О, фак. Както няма да е трудно, така и аз го фелнах. Ужас. Ах, къде слизате вие, маймуни? Ах, къде слизате? Добре, добре. Добре, добре. Стойте тука, стойте. Аз ще взема снайпера са. Няма да ви простия. Ай, не успя да се кача. Втори път подред. Май ми спукаха гумата обаче. Да, спукана е. Трябва хора да сменя колата. Те колко човек останаха живи? А, малко са, добре. Сега ще ги размажем. Тия долу са лесни. Тия горе само да вземем. Тия долу са снайпера ще ги убия. Те ако си мислят, че като са долу са на по-сейф място. Е, гумата пак ли бе? Е, да му се не види. Кой беше тука долу бе? Охо, пустиняче. О, фак. О, фак. О, фак, горя! Не, само не гръмвай! Стой още малко! Не! Тъкно реших да скоча! И от двете страни има коли. Така... Направо ги започваме. Не пред мен! Казах не пред мен, ама кой ме слуша? Фак. Така... Добре, нещо не го ваншотнах. То пичо живя след като го оцелих. Това не ми харесва. Записа ли ме за раздаването? Записал съм те брат, ама... Трябва да видя колко имаш после. Ехе, назад. О, кръка ми! Фак! Не! Не! Помощ! Качиха се много! Край! Край, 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 край! Тука ни изтрепаха! Не, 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 не! Който ще да се спасява? Аз бягам! Хелп! Така! Леле, мале! Ох, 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 ох. Аз напускам. А, те са със снайпери, сега трябва да внимавам. Леле, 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 леле. А, брат,
Аз очаквах да е якия. Ама, грешка. Чай, оф, оф, съжалявам, монстъре. Съжалявам. Бегал тук са. Добре. Let's go. О. Така, вече двама са аут. Така лека полека ще ги свалям сега. Лош кекс, мале. Мале, смеляхме ги. Той път ги смеляхме. Не! Не успях да скоча до там. Давайте, последен човек! Да мре! Гумата отиде. Добре, ще се опитам с спукана гума да скоча. Въпреки, че не ми се вяра до... Брат, какво е? Монстър е! Айде! Гледай само как пада дувца! А така! Само не трябва да губим тоя рунче. Ей, сега трябва да ги убием докато са тръгнали. Дано тръгнат един по един. Ох, ама си я грозни. Гей, оцелих го в главата и не умря. Кво да кажа? Оооо! То пич му отсече. Не, не, не! Трябва ни кола. Трябва ни кола, че тука без кола много трудно ще успеем. Трябва да слезем долу с кола. Някой да се качи и да го убием. Няма друг начин май. Айде, един убих. Оу! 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 Хелп! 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 Не! Не! Пазете ме! Умирам бе! Брат! Разкари го! Как да ти го дам това партньорство? Това трябва да си стриваш. Така. Монстър, защо сме бе, брат? А, той ме изхвърли! Еба си пича! Аз се викам с мен, ще се качи, той ми изхвърли, ами. Живи здрави, един вече съм убил техните. Ебала. Абе те, с човек повече ли са? А, какъв човек, те са с много хора повече, вау! Е, пистолети! Оооо! А така! Аз съм асистал и Велинчо без дори да съм го докоснал. Леле мале. Уж с пистолетите по-лесното. Направо ме... Леле мале.